Здрасти, Йоко. Значи, открих проблемите по това устройство. Тук имаме генератора, който работи. Таблета тръгна, момчето го оставя отключен и съответно имаме повредени драйвер. Ето тук, този драйвер. Тук има още един транзистор, т.е. той не е тиристор, той е повторител. Аз съм го свалил. Има транзистор гръмнат и още някои други резисторчета, които са повредени. Но по принцип нещата отиват да се поръчат тези части и да се възстанови апарата.